Днешната емисия започваме с големия християнски празник – Свети Мина. Светецът е покровител на семейството, сираците, бездомните и бездетните. Смята се за патрон и покровител и на всички народни лечители, знахари, войни, както и на поелите на дълъг път. Стотици хора се стекоха на черквата в село Старчево. Много миряни и поклонници вярват, че свети великомеченик Мина изцелява болешки и им носи късмет. За емоционалните моменти от празника вижте материала, подготвен от екипите на телевизия БАЦ. Утрано сутринта млади и стари, мъже и жени, малки и големи и деца преизпълниха светия храм и чакаха чинно часове наред, за да се поклонят пред чудотворния образ на светеца. Работният ден не попречи на богомолците да покажат своята почет към свети Мина и получат утешение. Едни му благодариха за неговата небесна помощ, други му се помолиха за добро семейство и издобиване с рожба, трети за изцерение от болест и всякакви недъзи. Ами всичко хубаво. А, така. Да. Помолихте ли се, запалихте ли свещ? Да. И какво се моли? За здраве. Хайде, дай Боже. За здраве, за просперитет, за успех и така. Обикаляте за Сагне. Това защо се прави, да ни обясни? Еми прави се за курбан, го даваш. Даваш си литургия и после тук ги колят, правят курбан за семейството, за здраве. Здраве. Това да. Каква беше традицията? Три пъти ли се обикаля? Три пъти, да. А какъв е символът на това три пъти обикаля? Еми, не мога да... Са ви казали? Да, може и един път, като се помолиш пред ултара, после така, пред вратата. И после какво правите, като обиколите три пъти? Това Агне. Оставате го на черквата. Да, тук е така, в нашия край. А за първи път ли го правите? Не. Редовно? Не точно редовно, но когато си реша, да, когато прецена, Свети Мина е силен светец, жив светец. Вярвате в това? Не? Вярвам, защото хора са чували как се движи с конва. Моята майка е приспивала тук, беше болна и е чула как с кон се движи в черквата. А има много хубави и легенди, които са наистина, истина. Свети Мина помага. Независимо къде, може и вкъщи да се помолиш, пак помага. А самата черква Свети Мина в петричкото село Старчево е построена през 1848 година. Храмът е известен сред местните жители като първата възрожденска черква в Петричко, известени с лековитата си сила. Затова се стичат миряни от цялата страна. Така бе и днес. Много съм щастлива, че можах да дойда тук, да си запаля свещичка за живите, една за мъртвите и дано да изкараме хубав ден. Вие от този край ли сте? От Сапарево в Чустендилско. Ага. Да, да. Как научихте за тази църква? Ами, ние сме тук с нашия свещеник. Ага. Той ви напъства. Организирано с автобус, той ни води на много места и сега ще отидаме след малко и на Рупите и там да посетим. И така. Това е един светия, който е закрилник на семейството. Ага. Най-големия светия, мисли, че за съкрилника на семейството и трябва да се почита. Всяка година ли идвате тук? Почти всяка година, но от пандемията ние сме от Сапарево, село Сапарево, Сапарева баня, но пандемията две години не сме идвали и сега... Чако там идвате? Чако там идваме, един автобус. А вие сте група? Да, група с един автобус сме от село Сапарево. Как разбрахте за този... Знаеме го, тази църква? От давна си знаеме за тази черква тук. Редовно си? Да, редовно сме, да, поклонници сме редовни тук на този храм. Екипът ни попадна и на жена, която от години търгува с икони. Жената се надява и вярва, че чрез нейните икони дарява здраве и надежда у хората за семейно щастие. Първо, честит празник! Честит празник! Вие в цяла Петрич сте известен тук, че продавате тези красиви икони. Да, да. Има ли интерес към тях? Ну, аз и други път говорих, че икона, това образ, кой помагат на човек да общуват се със своя идея, със своя желание, със своя мечта. От това аз имам икони, с всяка икона свое значение има. И аз имам огромно количество от това, че обичам тази работа. Вие сте от Сандански, нали? Да, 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 да. Но въобще аз петричанка. А, вие сте? Да, да, живея. А живеете в Петрич? Да, 7 години живеела в Петрич и работила при черква на Светия, на Ангел, Отец Ангел, на Успение Богородично. И от това обичам и Петрич, и часто в Петрич, и тук на Свети Мина, това е празник. Супер!
И от най-хубавите празници. Да, много топъл за семейство, за здраве, за жени. Это много важно. От това, че мъжа не искат говорят, че не здрав, а жена... Повече жени ли купуват от вас? Повече жени, но сега има и мъже, кои питат, знаят, че аз ще намеря специално по негово проблеми. И аз винаги радвам се, кога хора кай мен отиват. Всяка година на 11 ноември храмът обелязва своя празник с празнична литургия. Днес тя бе отслужена от неврокопския митрополит Серафим.